Здравейте, прекрасни! Сега ще направим супер тренировка за дупе. Започваме с лявата половина, ще я окръглим и ще я оформим. След това ще направим малка почивка с упражнение за изправяне на стойката. Ще включим и кардио, за да повдигнем пулса и да горим повече мазнини. И след това ще направим за дясната половина. Засичам време, започваме с ляв крак. Качваме на стол, каша назад, коляното не отива напред 10. И бавно и контролирано слизане надолу. 2. Стигни корема. 3. Бавно слизаме надолу. 4. 5. Прав гръб. Не сме така, това е грешно. 6. 7. 8. 9. Последно. И 10. Левия крак напред. Десния на стола. Български клех. Хайде 10. Перпендикулярно надолу. 1. 2. Коляното не отива напред. 3. 4, 5, 6, 7, 8, 9 и 10. Сваляме крак по стола, усука напред на ляв. Хайде 10. Усукваме и подигаме другия крак страни 1. 2, 3, 4. Изправи се раменете надолу. 5, 6, 7, 8, 9 и последно 10. Навеждаме се надолу с прав крак наляв. 1, горе стягаме. 2, стигни. Другия крак оттегнат. 3, всъщност и двата са оттегнати. Стягай. 4, 5, 6, 7, 8, 9 и последно стягаме 10. Ляв крак страни с пулсиране горе. 1, 2, 3, 4. Стягай се и тази половина. 5, 6, 7, 8, 9. Последно. И 10. Активна почивка. От дъска, лява ръка напред, дясна напред, това е едно, сега назад. 2, напред. 3, назад, стигни корема. 4, напред. 5, назад. 6, напред. 7, назад. 8, напред. 9 и последно назад. 10. Лево на покорен. Подигаме торса и краката едновременно и задържаме. 1. Правим 10. 2. 3. 4. Задръж горе. 5. Задържаме. 6. Държим. 7. 8. 9. Последно. Държим. И 10. Изправяме. И двойно скачане на въже. Стигни ръцете със сила. Хайде. 1, 2, правим 50. 4, 5, 6, 10. 20. 30. 40. Последно 10. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 и 10. Десен крак качва на стол. Хайде 10, каша назад. И бавно контролирано надолу. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, последно и 10. Ляв крак напред, извинявам се, 10 напред, ляв на стол и български клек, хайде надолу. И изправяме 1, 2, 3,
4, бавно. 5, 6, 7, 8, 9 и последно 10. Усъкъм напът на 10, хайде. Другия страни усъкваме и страни 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, стегни корема, 9, последно, и 10, 10 крак страни, задържаме горе, хайде, 1, стегни корема, 2, това е упражнение и за корем, 3, 4, стягай корема, 5, 6, 7, 8, 9, последно и 10. Навеждане, оттегнати двата крака. И стягаме добре, 10. Стигни 1, 2, 3, стягай, 4, стягай 5, 6, 7, 8, 9, последно 10. Супер тренировка се получи за максимален ефект без почивка. Повтори още 3 пъти, стане общо 4 пъти, за да оформиш кръгло, штръгнало, хубаво дупе. И ако тренировката ти е харесала, дай ми едно харесване и абонирай се за канала ми, за да не пропускаш нито едно видео. Чао, до скоро!